Здравейте! Аз съм Елиза, това Аз е съм Мими. Мими. Днес ще обясним, ще разкажем как сме се запознали и как въобще тръгнаха нещата да стигнем до там, да станем двойка. Тоест тройка. Тоест да. Предлагам ти да започнеш с историята. Значи историята започна. Как започна цялата история, сега ще ви кажа. Значи, моята работа е така свързана с... Боже, то няма толкова време да го такива разкажеш. пътувания. Аз набързо. С такива пътувания и един ден си седях, получих една покана от едно момиче, видях я, беше въпросната жена. Добре, това не е жена, не ми харесва. Значи получих една покана за приятелство от въпросната госпожица. Аз госпожица Да. и жена ли съм? И разгледах въпросния профил, видях, много ми допадна, но никога не си бях писал с нея. Много ме впечатли, прибрах се в България, обадих се на една моя приятелка и споделих това какво съм видяла, какво съм получила. Аз тогава бях обвързвана с Ива. Да, и тя ме попита за кого става въпрос. Точно в този момент профила на Елиза беше Кулхак. И аз споменах Кулхак, защото аз не знаех истинското име. И тя ми каза, спокойно, тя ми е голяма приятелка. Аз всъщност съм и бивша. Да, и виждаме се редовно. И аз тогава казах, моля ти се, направи всичко възможно, искам да се видя с Елиза. И някъде след 2 дни тя ми се обади и ми каза, виж какво, трябва много да черпиш, защото съм уредила така една, как мога да кажа, една случайна в кавички среща между теб и Елиза. Аз тогава не знаех къде се намирам. По принцип аз не съм притеснителна, но наистина не знаех къде съм. Не знаех къде се намирам. Не знаех какво да си направя на главата, не знаех какви дрехи да облека, не знаех нищо. Имах чувство, че се обличам за първи път и съм видяла, не знам какво съм видяла. И не знам с кого ще се срещна. И срещата ни беше на обеля. Отидох аз там 45 минути в един страхотен студ, страхотен сняг, студ, камъка се пукаше на две, нямаше хора по улицата и кучета, само аз. Но... какво да правите, любовта, прави чудеса. Седях си аз, вееме един вятър, едни стегове ме мокрят. О, Боже! Но аз чакам Елиза. В един момент спира един автобус, с мен очите ми станаха като палачинки, такива. Аз бях с Карлос тогава. И виждаме една руса госпожица, страхотна. Руса ли бях тогава? Да. Колкото повече се приближава, аз направо ми отрязах краката. Дойде тя до мене. А тя не харесва руси жени. Аз по принцип руси не харесвам, но в този момент направо получих видение. Тя беше с кученцето, с Карлос. Това беше преди колко? Преди 2-3 години? 2,5, някъде 3 години там беше някъде. Вече. Това ни беше първата среща с нея. И когато дойде до мене, аз от притеснение, мога да ви кажа, че някой тогава, ако ме беше попитал как се казвам, сигурно ще е казал Спаска. Името си забравих. И дойде до мен. Тя сега трябва да разчупа това мълчание, защото видях, че тя се притесни. Не е виждала такава красота, нормално е. Наведох си главата. В един момент всичко става за секунди. Си казах, Мими, трябва нещо да направиш ти, защото ако седите така двете, ще изиграете една игра на мълчанка и ще се чуете какво става. Изобщо ще се запознавате ли, какво ще правите? Дигнах си аз главата, погледнах я в очите, казах и здравей. Много ми е приятно, аз съм Мими. Тя ми каза Елиза, естествено с наведена глава. Но аз разбрах, че тя е особено притеснена. Аз 5 пъти, попитах я, тръгваме ли? Да, тръгваме. Разговора ни беше с какво ще ходиме. И тя каза ми с каквото прецениш. Качихме се в едно такси, тръгнахме, тя ми закара до адреса, влезнахме в едно такова някакъв супермаркет да напазаруваме малко за партито. Тогава я попитах, ти какво ще пиеш? Тя ми каза мартини. И аз си помислих една малка бутилка мартини, 750. И тя ми каза, ти добре ли си? На мен това няма да ми стигне.
При което продавачката направо даде къси дълги, такива очи отвори. И какво ли си вика, ти пияндетата? Аз пия много рядко и като пия, смисъл мога да си пия колкото трябва да пия. Колкото ми кажеш, толкова мога да Да пия. не говорим, че напоследък не Бутилки, пие. въобще не пия вече алкохол, Да. никакъв, нито цигари вече. И аз съм И супер ми е самотна и Ми направо... отказвай ги и ти. Направо ужас. И качихме се Не, горе. цигарите. Качихме се горе на въпросното парти, седнахме, аз седнах срещу нея, защото аз представях си, не можех да си представя да седа някъде отстрани, да няма виждам, защото аз направо бях като полудяла. Седнах, И седна точно срещу мен. Седнах срещу нея. Сега, И тука... като обели тия огромни очи. Тук не знам какво се е случило, но през цялото време тя ме казваше, че я гледам много предизвикателно. Застани много... до камерата и покажи как гледаш. Не знам как гледам, бе, хора. Често ви казвам. близко Гледам си застани, съвсем по нормално. средата. Ето, по средата съвсем нормално си гледам. Не, мен не ме гледаше така. И тогава стана голям майтап, голям смях. Аз седях някъде, половината от деня седях със слънчеви очила, защото тя не можеше нито да говори, нито нищо. Беше изключително притеснена, защото каза, че този поглед направо я изпива. А то наистина е така, защото в главата ми се въртяха 1100 мисли. И със сигурност имала мисъл, която не е тя усетила и която в момента не е била правилната. Но какво да направя? Аз съм си такава по-емоционална. Много хубаво си изкарахме. Седяхме до много късно. До сутринтите някъде беше. Някъде 2-3 часа. И тогава така заговорихме с една не много приятна тема. На нея стана много мъчно, съответно и на мен ми стана, защото аз съм такъв човек, аз съм жалостив човек и като видя някой, че му е мъчно и страда, и на мене ми става. Толкова мъчно ти стана, че дойде да ме целуваш в тоалетната, така ли? Сега. Нали, стана и мъчно на нея, разплака се, на мен ми стана мъчно, взехме кученцето, отидохме в банята на това момиче. Нали, поговорихме малко и тогава реших, че е момента да я целуна, защото първо е разстроена, може би така щях да я разсея, и второ много, много силно го желаях. И целунах я. Тя съответно много се притесни. Аз се шашардисах. Направо се шашардисах. Все едно ми е за първи и за последен път в живота. И тя тогава се обърне и ми каза: виж, Мими, много ми допадаш, но аз съм обвързана. Не съм казала много ми допадаш. Сега, това това сега си от мене, нали? Аз трябва да нещо така да... И тогава ми каза: аз съм обвързана, моля те, не дай да го правиш отново, защото за мен тази целувка изневяра. Казвам ви, все едно някой ми заби 2 шамара. Ама така ми ги заби, ама без да очаквам. Нали, много зле се почувствах. А ти знаеше, че съм обвързана, знаеше всичко за нашата връзка. Да. С Ива тогава. Да. Че нещата не вървяха добре въобще между нас. И нали, не ми стана добре. Но не го показах. Казах и: окей, много съжалявам, извинявай, няма да се повтори. Отидохме оттатъка, съответно, щом си идваме двете и се сещате какъв кукушкар ми стана вътре. Ма какво стана, ма защо се забавихте, ама как се забавихте? Стана ужас. Нищо не сме правили, което да има клюки, някакви такива неща. Седнахме, казахме, нищо не е станало, тя се успокои, продължихме партито. Някъде към 4 часа тя пожела да си тръгне, а точно този период на нашето запознанство тя живееше близко, където живея аз, в Люлин. Ти забрави къде живееш ли? В Люлин, да, само че долната пресечка, да речем, много близко. И тогава ви казах: окей, аз си тръгвам. Тъмън, двете сме в една посока. Това време беше на работа и въобще не знаеш какво се случва. Да. Защото нямаше как да си звъннем. Нали, така и така сме в една посока. Аз ще дойда, ще ти изпратя до вкъщи, защото времето беше много напреднало, много студено беше навън, имаше страшно много сняг. Тя беше с кученцето, пък и жена, няма как да остава. Получихме на такси, тръгнахме, закарах я до вкъщи. Тя тогава ми каза: искаше да се качиш догоре, да изпушиш една цигара. Аз си казах: да, няма проблем. Качих се догоре. Тя набързо попитаме: гладна ли си, жадна ли си. Аз съответно
не пожелах, нали? Защото първо много време, второ много е късно, тя има нужда от сън и така нататък. Защото наистина пинахме, хапнахме така стабилно. Да няма притеснявам все пак. Изпуших една цигара, пожелах и приятна вечер, лека нощ, лека сутрин или как да го нарека, не знам. И си тръгнах. В момента, в който си тръгнах, от този момент аз не спрях да мисля за тази жена. Не спрях да мисля. Значи, видяхме се още веднъж. Тя ме покани пак вкъщи, Ива беше на работа. Нали, отидох аз. Точно в този момент тя не беше никак добре. Беше се разболяла така доста сериозно. Занесох и плодове, там лекарства, с което мога да й помогна. Седнахме и точно в този момент тя ми направи едно предложение, което аз никога не съм си мислила, че някой може да ми отправи такова предложение, пък и аз да седна да го обмислям. Седнахме двете и тя ми каза следното. Мими, трябва да те попитам нещо. Тя си казах, да, слушам те. Имам едно предложение за теб. Не знам как ще го възприемеш. Аз си казах, давай направо. Аз се влюбих в нея още от първия поглед, първия миг, в който я видях. И тогава тя ми каза, виж, аз много искам да съм с тебе. Много ми допадаш, харесвам те. Но не мога да оставя Ива. Аз гледах точно като гръмнала. И само я попитах, добре, искаш да си с мен, но не можеш да оставиш Ива. Аз започнах да се досещам някакви неща в главата, обаче през цялото време всичко отвътре ми казваше, че не може да е истина това, което ми се случва. И тя тогава аз се попитах, добре, какво смяташ да правиме, след като ми искаш толкова, пък не можеш да оставиш Ива. И тя се обърна и ми каза, искам да сме трите. Значи аз погледнах точно така като тръба. И спомням си, че попитах как така трите, какво искаш да ми кажеш, че искаш да ядеме заедно, искаш всичко заедно като да правим, семейство. Като семейство. И тя се обърна и ми каза да. Значи за мен това са, след като някой обича двама, иска да е с двама, значи би трябвало да е позволено. Само че, може би тогава не бях озряла за това нещо. Аз го приех много вътрешно, приех го един вид като подигравка, защото аз мисля, че тя много добре знаеше, че аз имам чувства към нея, че не е да си поиграя, да си изгавя с нея. Аз не знаех дали имаш чувства към мене. Така и после ще ви кажа, ще продължа как и бяха престани нещата за мен, но сега началото още. Просто почувствах се подиграна, почувствах се като излъгане, почувствах се едно някой се изгаври с мен. Значи въобще не е така. Аз не казах нито дума повече. Стана и си тръгна. Бях взела дума не ми каза повече. Една бутилка вино, тя ми беше сипала в една чаша, си спомням. Значи нито бях отпила, нито нищо. Станах, обух се. Аз се напсувах вътрешно и май външно след като излезе и казах, че повече никога няма да погледна, щом аз си говоря, а тя ми мълчи като темерут. Стана ми много неприятно. Нали, излязох от тях, излязох навън. Прибрах се вкъщи, през цялото време бяха тези думи. Нали, аз обичам теб, много те харесвам, искам да съм с теб, но не мога да остава Ива. През цялото време това ми кънтеше в главата. Това аз обичам теб не е било тогава. След време беше това. Да, окей. Но даде ми да разбера, че иска да е с мен. С тези думи. Прибрах се вкъщи и си казах, че аз тази жена трябва да направя така, че да я забравя. Само, че колкото повече си го повтарях, то толкова повече не ставаше. Така че, не се опитайте да забравяте някой, защото не се получава. Ако го обичате наистина. Мина си известно време. Аз продължавах да се виждам с въпросното момиче, което ни запозна. То момиче не е момиче. Момиче. То е изродка. Да. Така. Вие сте чували вече за нея. Въпросната Милена Пофи.
Да. И започнах да се виждам с нея. Тя подклаждаше в мен едни такива ни огньове. Не ми даваше да изгасна Тя тези чувства. същевременно подклажда нейния огън, а пък на мен говори така, че да ме отблъсне от нея същевременно. Да, много... Че да може да си играе така ни игрички, да се забавлява. страшно През комплицирана това време на ситуация. Ива говори как може да допускаш такива неща да се случват, ти каква си, що си, какво си и така между трите върти едни страшни работи. Значи, И ужас. тогава Ива разбра за нашите отношения там, нашата заигравка, как да нарека, между мене и Елиза. Станаха флирта, станаха ни такива ни неприятни неща. Нали, аз не обърнах внимание, просто обадих се като човек, обясних, че не искам да се занимавам с такива неща. Нали, на Ива, бъди спокойна и така. Оттеглих се по някакъв начин. До такава степен, че да не досаждам на Елиза. А оттам нататък аз какво съм си чувствала и изживявала, това вече само аз си го знам. Значи, до такава степен исках да я видя. Имаше период, може би преди 2 години да е било. Да. Преди 2 години беше, значи ходих всеки ден до магазина. Тогава видях майка и за първи път. Нали, жената не ме познава коя съм, каква съм, за какво се боря. Ходила съм с сестра ми, ходила съм... Тя те познаваш, аз съм те показвала на снимка. Ходех с сестра ми, ходех с приятели, само и само да я видя. Аз не исках да говоря с нея. Аз тогава въобще не ходех в магазина. Исках само да я видя, нито да говоря с нея, нито нищо. Исках просто така да я видя. Не се случи това нещо. Аз имах там някакви връзки, силно казвам. Някакви минолетни такива от тук, там, трета, пета и така нататък. Защото просто нямаше нея. Липсваше ми страшно. Не, просто ти не искаше да се съгласиш на това нещо. И миналата година вече явно беше преляло канчето. Моето. След 2 години размисъл, да речем, 1 година и половина размисъл, реших, че ако някой ден видя тази жена отново, за да съм с нея, ще се съгласа на този вариант, който тя предложи. А ние за толкова малко време сме се виждали, смисъл, не сме общували чак толкова много, че да се опознаеме напълно или нещо такова. Ние все още даже научаваме нови неща за себе си. Дали хубави или лоши. И така някакси... А ти що не ме гушкаш? Защото си лоша. И... Викаш ми в мишничката. Тогава след година и половина имах време да размишлявам, плюс това е моята работа, така че по някой път имам доста време да остана насаме със себе си, без да имам близки хора около себе си, без някой да ми говори и така нататък. И тогава си казах, че ако един ден срещна Елиза, аз ще се съгласа на този вариант, само и само да съм с нея. Нали, казах си, че ако някой ден я видя, ще се съгласа на този нейн вариант, защото вече не можех. Не издържах без нея. Исках да съм до нея, с нея и така нататък. И тя ми изпрати един букет, който получавам вкъщи. И аз викам сега край. Сигурно някой хейтър от YouTube иска да ме убие или нещо такова. Или някой друг иска нещо лошо да ми направи, защото ми се звъни по телефона. И аз викам, да, кажете каква пратка имам, нали? Ами не, излезте да си я вземете. И аз викам, боже, това сигурно на последния ден в живота ми. Защо куриера няма да ми казва каква пратка, ще ме кара да изляза отвън пред портата. И така, отворих аз. Плахо, далеч от вратата. То тогава Ива беше с мене, нали? Да. Не знам кой е бил мен, нямаш. И гледам някакъв букет. И викам, боже, това сигурно от Милена. Защото тя обича да прави такива работи. И от кой е букета? Ами от някой, който ви обича. Викам сега, дали не е някой фен от YouTube? И после разбрах. Милена си мълчеше, да, ама после разбрах от кой е букета.
И така ние се разбрахме да се видиме в едно барче на Ломското. След 2 години не сме се виждали. И не сме нищо. Абсолютно Никаква нищо. комуникация. Нищо. Ти ме наблюдаваш от фалшив профил. Да. Значи аз заради нея си направих един фалшив профил във Аз Фейсбук. не знаех, че това си ти. Да. И поисках приятелство и за мой късмет тя го прие. Само и само за да следа снимките, да следа живота и да съм наясно какво се случва с нея. И Карла с села тук. видяхме се. Тогава и Пуфи беше с нас, разбира Да. се. Тя е манджа на всяка меродия. Без нея не може нищо да се случва. Бях много притеснена, все едно за първи И път. тогава тя, седнахме всичките, нали, в това барче и тогава тя ме попита. Както си говорехме и се майтапахме, изведнъж ме попита. Ти още ли мислиш това, което ми каза преди толкова години? И аз казах, да, разбира се. Значи след като съм взела едно решение, значи то е за цял живот и никога няма да си го променя. И аз мислех, че тя се майтапи, като ме пита. И ти какво каза тогава? Че си съгласна. Да, аз се обърнах и казах ми, щом още въжи твоето предложение, аз съм съгласна. Ама не го каза така сериозно. Да, Защото ние през цялото време се смеехме и аз си викам, това е някакъв майтап тук са. Те се майтапат с моите чувства. Мърстиците. Преди това аз бях обяснила на Ива и бяхме се разбрали и тя беше съгласна. И оставаше само Мими да стане съгласна. И така. И тогава, когато се съгласих на този вариант, за да съм с нея, те двете ми казаха, че им трябва малко време да помислят, да го обсъдят. Не точно да мога да го асимилираме, как да стане. Имаше колко време имаше? Някъде около половин месец, да речеме. Го асимилирваха. Ама ние вече бяхме взели решение, просто Мими не бях забравила да й кажа. Чаках да се досети сама, че вече имаме връзка. Да. После не ме питайте защо казвам ау, като кажа това е моето гадже, защото аз дори не знам. Абе стига глупости! И така, ако чувате някакви звуци, това е от вратата на банята, защото има страшно течение в момента, няма как да се затвори прозореца. И на 19 януари, на Ива на рождения ден, сме се събрали. Една хубава компания, пиене, ядене, всичко окей. Елиза седнала до мене. Ива, аз, Мими. Да. Бяхме седнали. Тогава Ива подхвърли, ти каза ли на Мими? И аз, на мен ушите ми станаха и аз казвам, тя знае! Аз нищо не знам, тя още не знае нищо. Аз съм точно последната дупка на кавала. Винаги всичко разбирам последно. И тя тогава ми каза, имаме връзка. И аз в първия момент все едно ми каза, добър ден, пуша си. И тя тогава ме чукна така и ти чули ме какво ти казах? Викам да. Значи представете си колко вече съм била перде. И тя ми каза, вече имаме връзка и аз не можех да реагирам направо. Направо се гипсирах. Не знам какво да направя. Точно като първи клас, втори срок. Викнахме си такси, тръгнахме си оттам, викнахме си такси, прибираме се, те му оставяха първо мен. Това няма да го забравя никога. Януари месец, валеше сняг, седнали сме аз и Елиза отзад, Ива отпред на таксито. Тя ме хванала за ръката. Аз явно толкова съм била притеснена. Навънка беше минус 15, в таксито беше силно плюс 80. Вода течеше от мене. И вече, нали, стигнахме до вкъщи. Аз тръгнах да излизам. Пожелавам приятна вечер на всички. И тогава Елиза ме целуна. Не знам какво съм направила, нямам спомен. Тя ми казва, че не съм знала какво да направя. Не знам, аз... Тя ми говореше нещо така отгоре и аз се обърнах. И както си говореше така, мацнах и по зъбите и по... тук. По устната отстрани. Изобщо... С ярко червено червило. Скъсах филма. Ама направо скъсах филма. И тя си остана така позинала. Да. И си продължи. Затвори си вратата на таксите и си тръгна. И през цялото време си викам, боже, какво стана тук? Нещо се случи, какво се случи? И влизам в нашия асансьор.
Обаче в нашия асансьор има едно страхотно огледало. Обръщам се тогава, разбрах какво се случило, защото аз бях такава. Цялата в червила, зъби, устни и всичко. И така, минаха се 2 дни, те ме поканиха на гости. Изкарахме си много хубаво, сива си се напихме. Не са се напили, пинахте се. Нали сега, не сме се напили да се влачиме, но пинахме си така, говорихме си, смяхме се, гледахме филми до 6 часа сутринта. Прибрах се аз вкъщи, след 2 дни пак ме поканиха на гости, на третия път Елиза седна така до мен и вика, не може повече така. Аз не мога, вика, да те гледам всеки ден да си тръгваш. Да идваш и да си тръгваш. Не става така. Трябва да останеш. Ма чакай, как да остана така. Носиш си багажа и оставаш. Това е. И аз помислих. Не мислих много, защото мислене, вижте колко време загубихме. И казах, добре, няма проблем. И така останах. И съм много хепи, че нещата се случиха. Много я обичам. Много я обичам. Много я обичам. Казвам ви, чувството, когато се събуждам сутрин до нея е уникално. Уникално. Да имам чувство, че цял живот съм си го мечтала това нещо. Цял живот съм го искала това нещо. Да се събуждам до тази жена. Не знам, сега може да ви прозвучи сантиментално, но е точно така. Чувствам го, все едно се е случило през целия ми живот. И съм много, много хепи. Надявам се тя да е хепи с мен. Хепи съм, не виждаш ли? Старая се да я направя щастлива. Искам да е много щастлива с мен. И така. И живееме си като едно задружно семейство. Да. Гледаме си гадинчици, животнички. Това е, че понякога мен така ме няма известно време. Така ми е работата на мен. Тежи ми, защото много ми липсва. Но един ден и това ще спре. Ще си остана при нея. Предполагам и на нея и тежи. Но за момента няма как. Въпрос от предишното ми видео с Ива е дали планирате да имате деца. Да, планираме да имаме деца. Да, аз много искам деца. Аз много обичам деца. Обожавам деца. Аз искам 2. Обожавам деца. Ако искаш и 10. Не мога 10. Искам много да имам деца с нея. Много искам. И само да мога да имам. Ще можеш. Всичко ще е наред. И това ще е... Случи ли се това нещо, значи моят живот е завършен. Вече нямам нужда от нищо. Имам си жена, имам си деца. Всичко наред. И така. Много я обичам. Много. Искам те мацна пак така. Да покажем ли как те целунах? Заби се. Нещо такова беше. Само че с червено червило. Ай. Това е мазничко малко. Да, доста е мазничко. Има още много неща за разказване, страшно много. Това беше съвсем набързо на нашата история, да добиете представа как е станало всичко. Видеото стана прекалено дълго. Аз трябва да го обработвам. Така че, чао и до нови срещи. Ще има още много видеа. Чао.